blizu do vas. Технологии с поглед в бъдещето. Така нарекоха представителите на Bayer продуктите за опазване на пшеницата пред земеделците от Добруджа. На полето стопаните видяха приложени няколко схеми, включващи комбинация от различни продукти. Първият фунгицид, който е внесен, е нашето ново предложение, което вече втора година е на пазара, а именно Input. Input е фунгицид, който съдържа две активни вещества. Протиоконазол, който е триазол от най-ново поколение, в комбинация с спироксамин от групата на спирокеталамините, който спира стеролния синтез на две нови места в химическата верига. Спироксамин е добре познато активно вещество от Falcon, като чрез него имаме едно изчистващо действие, както срещу брашна стамана, така и срещу ръжди. Много добре представен продукт, като тук дозата е 60 мл на декар. Както виждате, пшеницата е изключително добре запазена. Input се справя с редица болести, като брашна стамана, кафява ръжда, пузарийно-коренново и базично гниене. Първото фунгицидно третиране тук са направени на 21 април, като заедно с фунгицида е внесен и нашия добре познат хербицид секатор, който се отличава с изключително добро действие при над 30 вида широколистни плевели. Също така има и антидотна технология, която предлага една защита на културата, като при невъзможност от навременно третиране и закъсняли пръскания, ние да влеземе без опасност за културата на по-късен етап от нейното развитие. Разбира се, не липсваха и премиери. За пореден път на това поле стопаните видяха действието на най-новия фунгицид Variano X-Pro. Като втори фунгицид, той си е свършил перфектно работата, запазен е флаговия лист, а пшеницата е с много голям потенциал за добив. Variano X-Pro е един изключително завършен продукт от Bayer, понеже съдържа три активни вещества от групата на триазолите, от групата на стробилурините, също така и карбоксамиди или SDHI. Протиоконазол, както казах, изключително добро лечебно, изкореняващо и предпазно действие на фунгицида. Съдържа още биксафен, който е SDHI, който забавя старението на клетката. И третото активно вещество е флуоксастробин. Комбинацията от тези три активни вещества ни дава изключително пълна защита за второ третиране на културата до жътва. За да имат различни технологии за справяне с проблеми по пшеницата, Bayer представи на полето пред фермерите и фунгицидна технология от Input с Ascra X-Pro. Ascra е вече втора година на пазара и жене успехи. Посевите са защитени от икономически най-важните болести. Ascra X-Pro набира доста висока скорост сред земеделците, като също запазва потенциала на културата. Имаме зелен ефект, повишена асимилация и една изключително чиста и запазена от болести култура. Вторият фунгицид, който е приложен тук, е Ascra X-Pro. Той е приложен малко повече от месец след първото третиране. Сами може да видите състоянието на посевите, като потенциала на тази култура е доста голям, бих казал. Подобреният инсектицид DECI-100 е с още по-категорично действие. На полето край Сенокос фермерите се убедиха в ефективността му. DECI-100 е инсектицид с ясно изразено контактно и стомашно действие, което предотвратява развитието на неприятели в посевите на по-късен етап. Агроарена продължи с представяне на хибриди царевица Декалп и растителна защита за справяне с плевели, болести и неприятели. Растителната защита, която сме използвали на това поле, е първоначално Мерлин Флекс в доза 25 мл почвено. Както добре знаем, това е добре познат продукт на пазара от години. Дозата е 25 мл, тъй като използваме Мерлин Флекс в цялостна технология, в комбинация с вегетативни наши хербициди. А именно тук на това поле сме комбинирали с Капрено и Монсун Актив. Както и в контролата имаме Лаудис. Мерлин Флекс е изключителен продукт поради не една и две причини. Най-важните са основно, че продуктът е изключително селективен. Можем да го прилагаме както почвено, така и до трети лист на фазата на царевицата. Изключително селективен защо? Защото всеки хербицид на Bayer има антидот. Огромно предимство на пазара и огромна наша гордост.
царевицата е непокътната, няма никакъв стрес. Капрено е вече добре познат и утвърден хербицид при царевицата у нас. Тази технология доби особено голяма популярност в Добруджа. Предимствата на Капрено са следните. То е продукт, който внасяме от 3 до 6 лист в доза до 29 мл, като тук сме го внесли в доза 25 мл, защото казах, че преди това имаме доза 25 мл на Merlin Flex и имаме вече състояние на защита от Merlin Flex. Капрено се активира, както и Merlin Flex, при всеки дъжд до края на вегетация. Защо препоръчваме тази комбинация? От сеитба е много важно царевицата да бъде защитена от всякакъв вид конкуренция, именно плевелите. Както споменах вече, антидот, който Байер предлага във всеки хербицид, изключително важен акцент за царевицата, гъвкава доза и приложение на продуктите. Monsoon Active е типичен бавурицид с категоричен и бърз ефект срещу плевелите. Ако имаме ситуация на полето с повече бавур, поощрява житни плевели, това е продуктът, който Байер препоръчва. Отново с гъвкава доза, тук на полето е приложен в доза 130 мл. Както виждате зад мен, полето е изключително чисто. Царевицата не е била под абсолютно никакъв стрес, независимо от температурите, приложените хербициди. Не сме наблюдавали никакъв стрес при културата. Повече информация относно предложенията на фирма Байер може да получите от търговския представител за вашия район. Байер. Партньорът близо до вас.